Здравейте хора, и сега сме с Мартин навън. Здрасти. И извеждаме ей това малко сладурче. Гледайте го, гледайте го. И да. Ще го качваш ли? Па да, ще го качвам. Добре. И да. В момента сме навън. Ще се набъдят много лайкове, страни кучета. Да. Давайте лайкове, вижте какво имам тук. Кучето на моя приятел. Да, в момента сме вкъщи. Ето моя дом. И да. В момента ще стопирам видеото. Здравейте хора, сега пак сме при мен. Вътре при мен. И сега мога да видите котката. Котката. Котка. Къде е? Я. Избяга ли някъде? Търси! Търси ли я? Да, бе! Окей. Да, сега ще закачиме Били и като видим котката ще ви кажем. Дами и господа, той се качи на този пън. Ето тук и щеше да се обеси. Това копито ли? Да? На кой е бил? Не знам. Вие ли си го намерили? Па не знам, откъде да знам. Къде е бил? Още не намерихме котката, явно е избягал от тоя. Тази гадна разгълена паска. Ей! Не ми обиждай котките, ей! Че това куче е по-развалено от моята котка. Еми, да. Това беше и да започнем с игри. Сега ще започнем с игрите.